Какво тук да правиш и да тъгда? Не ме занимай. Ти кой дойде са? С Сергей Станишев ли са качи догоре или? Серго, е, там съм. Я го е Серго. Сега ще го снимаш с... Сега не ме снимай тук, да се ще види Серго седни. Батмит, коя разкажи, бе? Много хора, нали, всички от нас сме напрегнат живот, живееме. Как се лекуваш ти нервите? Имаш ли ти нерви? Почваш да... нервите се лекуват, почваш самия си говориш. Яха се на Сергей Станишев на врата. На магарето ти искаш да кажеш? Не е на магарето. На Сергей Станишев го трябва, туриш му един самар на оня комунягата и го яхаш. И почваш да си говориш сам. И така се успокояваш. И доктора тук.